телевизия Code Health и фирма Бонанза Бачорски даряват един нов иновативен уред на болница Пирогов. Здравейте, доктор Мартинов. Разкажете ни малко повече за новият уред. В какво приложение ще влезе той? Този апарат ще бъде от полза за много, той има много приложения. Ехограф е това, като уред е ехограф. С него се прави диагностика на множество заболявания. В нашата област може да се направи експресна оценка на сърцето, сърдечна ехокардиография. Може да се направи ехография на бял дроб, коремни органи, така наречената фокусирана ехография, която помага специално за Пирогов, в цялата дейност може да помогне за диагностиката. Като е портативен и може на всяко място много бързо да се достави и да се направи ехография. Какви са най-големите ползи от самият уред и наистина ли ще влезе в така огромна необходимост и приложение? Значи основните приложения, тъй като сме кардиологична клиника, за оценка на експресна оценка, не е цялостна, но може да се получат данни за основните параметри за работата на сърцето, за някои осложнения, като перикарден излив, това е излив около сърцето, в някои случаи при COVID специално има осложнение, перикардит се казва. Това е едно. На второ място може да се проследи при пациенти с COVID засягането на белия дроб. Има такава техника и е доказано, че почти равно на скенер, на извършване на скенер. Така че си давате сметка, че това може да се направи още в приемното отделение. Това е много, виждате, че е мобилен и може да бъде занесен на всяко място в болниците, да се извърши бързо. Това е неговото основно предимство пред останалите апарати, защото те са големи и тежки, сериозните апарати, докато тук може сравнително бързо да се, както казах, е мобилен и да се извърши бърза диагностика и ориентация в състоянието на пациента. Може да бъде ползван и от много други специалности, тъй като технологията е такава, за разлика от другите апарати, че има много голям спектър на приложение. Също може да се използва при диагностика на коремни проблеми, в гинекологията включително може да се използва. И за нас тук, понеже сме в залата на инвазивна кардиология, може да се използва за някои по-сложни съдови достъпи, да се открие съда и да се направи съдов достъп, както му казваме ние. Ако можем да обобщим най-големите ползи на самият уред и наименуванието му? Това е Butterfly IQ и представлява един трансдюсер, който може да се свържи с всяко мобилно устройство от двете операционни системи. Така че той може да е ултрамобилно. Единственият проблем е, че в България няма неговото приложение, не може да бъде инсталирано на смартфони и таблети, така че съм благодарен на спонсорите и на дарителите, че по един много сложен начин уредиха таблет с инсталирано приложение, което също е малък и просто този комплект, както казах, неговото основно преимущество в спешната болница Пирогов е, че много бързо може да се прегледа пациент с него и да се получи много повече информация от стандартен преглед. Можем ли да видим сега самият уред в действие? Работа с уреда. Ако може да ни казвате стъпка по стъпка, какво правим? Само секунда. Значи виждате, че се свързва с стандартен таблет, може и с телефони. Така че в нормална ситуация се носи само куфърчето. Това е гел, който е контактен при всички ехографи, го знаете, че го има. И има, не знам дали се вижда,
но именно това, това са отделни пресети за, за различни области. Ето това е за мускули, нерви, гинекология, включително офталмология, око може да се гледа. Това е педиатрична за корем. Така че има, виждате, много големи. Това е всъщност съдова програма за съдов достъп, която в момента, в който се избере, виждате, че е изключително елементарно. Артерията е тук. Сега ще ви отсветя. Има цветен доплер, което е и сравнително по-лесно заработи, отколкото другите апарати. Ето това е кръвотока в артерията. И вижда се едно синичко. И отделно има, може да се води, да се покара игла през артерията, да се оцели точно с потехографски контрол. Защото в стандартна ситуация се сравнително насляпо се търси, а това е с визуализация. Така че това помага, примерно в нашата област, да бъдат така сравнително бързо и безпроблемно хващани съдове и работа. И оттам нататък работим през специални интродюсери, им казваме, с които извършваме нашата основна дейност. Например, коронарография може да се направи през тази артерия. Така че... Да, има доста функции, които са характерни за големите апарати и качеството, разделителната способност и качеството на образа е достатъчно добро, за да може да се прецени, се направи, както ви казах, експресно. Виждате го, че го включих за секунди. Когато сравняваме с обикновен ехограф, какви са спецификите? Можем ли да кажем, че този уред е по-точен от обикновеният ехограф? Не, но не, доста от ехографите, които имаме, особено в старите генерации, имат подобна разделителна способност и образи, така че не отстъпва на доста от апаратите, които се използват в повечето болници, но те са големи, като някои от тях са по-големи от куфар. Така че виждате ултрамобилно устройство, което има така задоволителен набор от функции, които имат в големите апарати. Така че за нашата работа ще бъде, като бъде включен в ежедневната дейност, мисля, че имаме голяма полза. Казахте, че голяма полза. Казахте, че ще е полезен и за COVID отделенията. Да, да. Защото в COVID отделенията, когато използваме ехограф, при нашия ехограф, като влезе в COVID стационара, след това трябва да бъде обеззаразяван, което създава риски за него чисто като физическа цялост, може да се увреди. Или трябва да има апарат в отделението, докато виждате, че тук много бързо може да се извърши обеззаразяване. Всъщност ни го препоръча един наш колега, от който работи в Чикаго и работи в COVID отделение. И всъщност по негова препоръка вземаме този модел, защото е изпитан и в реална ситуация, преди да го вземем ние. Тя те първа ще го изпробваме и в COVID стационара. Първо направихме проби за нашите, виждате, че сме го поизучили, но ще бъде използван и в COVID стационара. От месец уредът е вече във вашите ръце. Успя ли да влезе в употреба вече или все още сте на период на обучение и разучаване на самия уред? В момента той, виждате, че е изключително ергономично направен софтуера, така че голямо разучаване няма нужда, но го сравняваме с нашите стандартни апарати, да видим докъде стигат възможностите. И за този момент имаме изключително задоволителни резултати. Той свърши работа като голям в доста от случаите. Това е неговата основна функция, че помага като голям ехограф с портативни размери. Също това е само трансдюстера. Всичко останало се включва във всякакъв тип, както казах, мобилно устройство, включително и в мобилен телефон може да се включи в Америка и в някои от западните страни. Има наличен, но приложението тук е инсталирано на таблет.
за да може да го използваме. Но виждате, че цялата конфигурация може да се носи от всеки, без да му пречи даже. Това беше идеята и мисля, че и сме доволни, че имаме такъв апарат. Дамата, първо дамата. Много ти благодаря. Благодаря. Мисля, че ще е в полза за всички. Всички пациенти, говоря, и колеги, защото ще спести много усилия, както казах, с големите апарати. Благодаря ви. Много благодаря. Благодаря и аз. Сега е времето да се обърнем и към дарителите и да видим какво ги е провокирало към това добро дело. Благодаря. Както казах и на Гери, която е пиара на Пирогов, добрите приятелства и партньорства трябва да прераснат в добри каузи. Ние с Данел в годините сме правили такива неща. Разбира се, бяхме провокирани от изключителната възможност на с малък апарат да направиш големи постижения, както каза и доктор Мартинов. Много благодарим на професор Мермерски от Америка, който ни съдейства чисто логистично, защото освен да закупиш това устройство, трябва да имаш и човек, който да бъде на място, когато инсталират софтуера. И така си дадохме едно обещание, че CodeHealth като единствената здравна телевизия на България и Бонанза като най... като бих казала единствената фирма, която почиства със сърце без за тях това да е срамна работа, ще продължим в тази посока, нали? Okay. Кажете ни и вие, какво ви провокира да се присъедините към тази благородна кауза? Провокацията основно и изцяло дойде всъщност от Мария, за което съм и благодарен. Един не само партньор, ами и страхотен приятел в живота. Мнението ми е, че когато човек има възможност, той трябва да помага, защото не се знае кога ще отиде от другата страна, а някой трябва да му отговори. На мнение съм, че доброто трябва да се показва и винаги съм следвал тая максима, защото трябва да се дава добър пример. Ще се постараем съвместно с Мария да предоставим... Още партньори да привлечем в каузата и да направим още апаратчета за Пирогов. Още апарати и още добри каузи, защото пък когато на някой му стане нещо наистина тежко, първото, за което се сеща заведение, е Пирогов. А за всички нас ще бъде в плюс и в полза да има такива свръхмодерни, ултрамодерни, както каза доктор Мартинов, устройства, с които нещата се случват наистина лесно и бързо. Ние с вас продължаваме да следим добрите дела и се надяваме да сме ви провокирали и вие да направите едно такова.